Най-големия рибар. Айде, цъкаш? Да, цъкнах вече. Давай, моето момче. Голяма риба, човек. Малили. Айде, минай покрай мене. Майкото като агне. Бах му майката. Майстра. Я мести телефона се. Отдалеч. Ай, вари. И бах му майката, човек. Ето и голям добигва. Къде ще го носим? На колата? Горе, не? Жиле? Дано някой друг ще запор да тръгне и сега ще се мръчна. На папур, нали? Александре? Да. Пускай го, брат. Бах, ти добика. Заза, ти колко време снима? Край го. Как? Не, от дет натиснеш там по средата. Нище?